Добро утро! В момента съм в Естепона, спах тук на този къмпинг паркинг, кемпер паркинг, безплатна земя, вече се обърках. И днес реших, понеже вече ми омръзна Испания, 20 градуса, супер топло, как да не ти омръзне, много е гадно, нали? И реших да отскоча до Великобритания. Да, United Kingdom. Така че, айде да потегляме. Разлях кафе. Както виждате, днес времето в Обединеното кралство е облачно. Тук времето е такова. Аз живях в Англия 5 години, преди 3 и 400 дни от годината беше такова облачно. Вчера в Испания какво беше слънчево. Добре, остават ми 24 минути до града, в който искам да отида и ще се включа оттам. Вече съм на границата. Пропуснах да записвам цялото пътуване, защото е много дълго все пак от Испания до Великобритания. Дори не знам аз колко километра вече съм минал, едва гледам. Сега ще видим какво ни проверяват. Паспорта е под ръка. Както виждате, не ви лъжа, всичко е на английски. Fish and chips мога да си хапнеш. Ето сега вече няма как да не ми вярвате. Погледнете. Телефонните кабинки. Както знаете, телефонните кабинки са типични за Англия, особено в Лондон. Който е ходил в Лондон, всеки се е снимал до една такава кабинка. Който се е сетил да пише колко дълго ви отне да се сетите къде съм. Всъщност не съм в United Kingdom, а съм в Гибралтар. Но тъй като Гибралтар всъщност се води територия на Обединеното кралство, реших, че сме в United Kingdom. Общо взето, даже вижте и флага е там нагоре. Тук има страшно много неща от Англия. Даже банката NatWest е английска. И хората тук са гибралтарци. Те не са нито испанци, нито англичани. Хората тук също говорят хем на английски, хем на испански. И много е интересно, много е различно. Всичко е на английски, човек. Даже има супер драй. Тия неща са ми много познати от Англия. Holland & Barrett. Това е типично за Англия. Има Morrisons, който е баш Англия. Има граница, проверяват и паспорта, спират те, както на всяка друга граница, буквално се едно влизаш в нова държава. Както ви казах в предното видео, целта ми тук е да видя маймунките на върха на скалата, която е тук в Гибралтар. Тя също е много интересна. Като влизах в Гибралтар, от едната страна е буквално отвесна. Просто е така излязла от земята. Града долу е една равна площ, няма никакви неравности. Тук има летище и до 2023 година, за да влезеш в Гибралтар, трябваше да минеш през летището, през пистата, откъдето излизат самолетите. И можеш да минеш само през определено време, трябва да изчакаш да ти освободят и пътя, за да не ти кацне някой самолет отгоре върху астрата, примерно. Взех си Коста Кофи. Тук също валутата е паундс, не е евро. Много е странно, човек. Все едно си в Англия. Все пак има мандарини и палми. Не можеш да излъжеш, че си в Великобритания. Marks & Spencer. Още един британски магазин. В момента вървя по централната улица. And it's a fucking madness, mate, както биха казали тукашните. Навсякъде има реклама на скалата. Тук дори улиците им са с английски имена. Не знам на къде отивам, то е супер комерциално навсякъде. Естествено по центъра на всеки град има супер много магазини. Интересното тук също е, че нямам интернет на испанската ми карта. Аз съм с Vodafone. Как са успяли да ограничат, точно като влезеш в Гибралтар, да нямаш сервис. И дори си сложих българската карта, имам роуминг, 32 гигабайта, обаче нещо, до сега пише 3G, а то с 3G нямаш пак никакъв интернет, пак не знам къде се намирам, дори не мога да намеря как да стигна до маймуните. Има и лифт, с който мога да се качиш, но нямам представа откъде се тръгва. Дори кошчетата им са UK style. Може да видите, че номерата им са пише GBZ, гибралтарски са, не са нито испански, нито UK. Не мога да дойдеш в UK и да не ядеш full English breakfast, mate. Нямам търпение. Тук поне имат Wi-Fi и е доста ефтина. 8,50 паунда и поне имат Wi-Fi. Мисля да си купя eSIM карта, защото мисля, че съм тук за един ден и няма смисъл да си взимам цял пакет,
физическа сим карта, защото те са за по 21-30 дена и са около 10-15 паунда, че може и 20 да са тук. И което в принцип е оферта, ако ще стоиш повече от една седмица. Но ако само минаваш през една държава, сим картите са по-на оферта, защото за 5 евро, 5 паунда си взимаш достатъчно за един ден. После не ти трябва. Интересното тук е, че като ги слушам да говорят, не ми звучи на испански, нито на английски. Имат някакъв много силен диалект. Ето я закуската, мале. Изглежда брутално. Откъде да започна? Това трябва да е масло. Английски сосич. Имаме малък проблем. То не е проблем, де. Просто сега прочетах, че лифта до скалата горе не работи до 24 февруари и ще трябва да го вървим. Може би това са добри новини, не знам. Аз на лифт съм се качвал много пъти, просто се бях навил да се кача на лифта, иначе не ми пречи да го вървя. Той е природен резерват се води и сигурно даже ще е по-яко да го извървим. Така че отивам сега към станцията, откъдето тръгва лифта. Се надявам началото на похода до върха, където са маймуните, да започва оттам също. Между другото, доста от видеята и информацията, която изгледах за маймунките в Гибралтар, разбрах, че могат да бъдат доста опасни. Ако ги провокираш, ще нападат. Освен това, раницата ти трябва да е тук отпреде, защото ти отварят буквално циповете и взимат разни неща отвътре, каквото имаш, най-вече храна. Аз храна, да, всъщност си купих едно бурито, което не съм изял. Трябва да си пазя и техниката, микрофони разни. Може би ще е добра идея да прибера камерата, тук да си я гушна раницата и да снимам с телефона, защото телефона мога да го стиснеш много лесно и не могат да ти го вземат. Всичко друго джобове, ключовете трябва да си прибера. Представи си да ми вземе ключовете за Астрата, това ще е бати филма. И така трябва да се внимава. Иначе се надявам да е готин експириенс. Маймуните са барбарийски макаци. Това им е породата. Порода ли е, не знам. Освен всичко това се надявам да видим и тунели изкопани по време на Великата обсада, както и една много яко осветена пещера. И кабелите за лифта, но наистина не работи. Тук точно на входа на природния парк ни офертираха да ни закарат горе с кола за 45 евро, което включва билета към природния парк и който само той е 30 евро. Но аз реших да извървя цялата скала. Има поход от началото до края и слизаш обратно в центъра от другата страна на скалата. Звучи много яко, маймуните казват, че са навсякъде и за 30 евро посещаваш всички страни, пещери, тунели, тази панорамна площадка. Тук още в началото красотата започва. Погледнете колко растителност е различна. Това е пътя за нагоре, надявам се. Вау! Погледнете тук. Има огромни риби. Това тук се води ботаническа градина, имаше табела по-рано. Така, току-що влязах в национален парк, който е точно преди пътя за скалата. Жената ми разказа, имат толкова много видове. Започвам да ги виждам. Животни, птици. Какво са това? Какво сте вие? Никога не съм виждал през живота си такова нещо. Как ме гледа? Абе, това са си баш зайци. Аз май отидах към неподдържана част на зоопарка. Надолу може да се отиде. Представи си, ако отида в Азия, не ако, трябва да не казвам ако, когато стигна до Азия. Ето ги нашите приятели. Маймунките. Тези не са дивите маймунки, очевидно. Тук пише, че тези животни хапят. Тук има една голяма. Hello! Ах, че си мале!
Човек, много се кефя. Когато си купувах билет, жената ми разказа, че повечето от тези животни са спасени от трафикиране. Гибралтар е място за трафик на застрашени животни и много от тези животни тук в парка са точно такива спасени от трафиканти на животни. Понеже знаете, че проходът Гибралтар свързва Африка с Европа и от тук минава всичко. И предполагам, доста пъти се случва да хванат трафиканти и да спасят животните и тук ги гледат. Освен това, част от животните са пак горе-долу по същия начин, но са купени за домашни любимци и после хората не ги искат, явно не могат да ги гледат, защото това са диви животни все пак. И друга част от тези животни са точно такива оставени от собственици на тези животни. Тук има костенурки. Дойдохме при папагалчетата. Ето тук един се подава. Леле. Човек, обичам природата, въпреки че съм в зоопарк. Тук пак може да видим папагалчета. Там горе също има един. И костенурки. Това кацна точно до мене. Ще ме ухапи ли? Страх ме. Аз спрях тук на пътеката да сменя обектива с по-дългия и това дойде тук. Ще ме захапи. Не! Харесваш ли се, яса виж? Сложих дългия обектив, ето да видите разликата. Я виж там къде са крии. Огромен е. Тук може да видите корабите и отсреща малко се вижда Африка. Току-що си купих билет, 25 паунда беше. Тук отиваме към пещерата.
Ще го пипаш по газа ти, бе. Първите маймунки се виждат тук на ресторанта. Още дори не сме стигнали до половината път. Може да ги видите. Ето там горе има една малка. Аз си купих вода и кафе, че направо жаднях от тези баири и продължаваме нагоре. Вече е почти 5 часа и дори не съм изминал и половината път. Мисля, че паркинга също си платих до към 5 часа, защото аз паркирах може би 10-11 и натисках плюса за около 5-6 часа. И мислех, че ще ми бъдат достатъчни да се върна. Уви, не са достатъчни, вече е 4,5. Не знам какво ще стане, надявам се просто да е само глоба, ако изобщо има нещо такова, а не да ми слагат скоби и някакви такива неща или да дойдат да ме дигат с паяка. Ама няма какво да направя, разбираш ли, не мога просто да отскоча и да си удължа. Охо, я гледай къде са събрали на моя бед. Ние да видим дали ще ми направи нещо, ако е доближа. Дай, здрасти. Не ме отразява. Ето една яка гледка към Гибралтар. Тук тръгнах по една тясна пътечка. Голяма част от скалата е в облаците. Ние отиваме на там където са спряли тези белите бусове, които ни предлагаха долу да ни возят. Там всъщност са най-многото маймунки. Поне по снимките така си мисля. Я гледай какво има там. Продължаваме към панорамната площадка. Я гледай тук. Това всъщност е от другата страна на скалата. Къщи точно до плажа. Обичам си живота в момента. Най-добре се чувствам, когато съм на такива места. Просто направете всичко възможно, за да пътувате. Дори по най-мизерния начин. Няма да съжалявате. Казвам мизерен, защото половин България мисли, че се тормозя и мизерствам, докато живея в колата, което е далеч от истината, разбира се, за мен. И изобщо не ме влияе мнението на абсолютно никой, защото аз си правя кефа, докато точно тия хейтери стоят вкъщи пред телевизора и скролват в TikTok и завиждат върху моите видеа. Жертвайте каквото трябва, за да пътувате поне малко. Ако трябва да гледате кредит, ако трябва да си продаете скъпата кола, за да го направите. Това не е съвет. Просто ви мотивирам, че няма да съжалявате каквото и да направите, за да пътувате и да видите света. Ето я и панорамната площадка. Тук буквално вървим на стъкло. Я да се качим тук да видим какво има. Аз нали знаете, че обичам да ходя там, дето не трябва. Същата гледка. Гледайте какво става. Ето тук е мястото с най-многото маймунки. Само че аз виждам една. Ето там. Всички се снимат с нея, разбира се. И я гледай. Позира. Не знам на какво са способни, затова малко внимавам.
Мислех, че отива в раницата. And at this time they start disappearing. Okay, this area is where they put the food. So every morning there's a professional team that looks after the monkeys. Every morning they come, they clean the place out, and they put the food. These monkeys, they originate from the Atlas Mountains of Morocco. Winston Churchill is the man that brought the monkeys over to Gibraltar. Start changing color, and they become light brown. The youngs, the things that they do is something. Нещо крие там. Храна си скрила, май. А, така. Криеш от другите ти. Чух от екскурзовода, че тези маймуни, дошли са от Африка и живеят свободно и уж са диви, но са вакцинирани и ги хранят хора. И виждате колко близо може да застанеш до тях. Едната даже ме тупна така по рамото, понеже е извън сезона и няма много туристи. И са се успокоили. Може би като има много хора и всеки минава и се снима и те се раздразват и затова и почват да нападат и да буйстват. Но днес не се случи, днес са много спокойни. Както видяхте, бях на една педя от тях. Леле, нещо всичките се разпищяха. Една се разпищя и всичките се вдигнаха. Да, почна тя да скимти. Сега като сменях обективите и само като чу ципа на раницата, изкочи. Мислеше, че ще му дава нещо да яде. Ах ти, мишмурок. Чисти го, ама защо миришеш? Разбира се, че настъпах маймунско ако. Приключихме с маймуните, продължаваме напред. Трябва да намеря пътя, за да сляза от другата страна на Гибралтарската скала и да се върна отново в града, в центъра и да си намеря паркинга, където съм паркирал. Да видя дали имам глоба или скоба или колата ми я няма изобщо. Но да, силно препоръчвам. Със сигурност е яко преживяване това да видиш диви маймунки и то в Европа. Човек, какъв ден, какво нещо. Направо съм толкова щастлив, че съм вкъщи. Изморен съм, признавам се. Не беше малко вървене. Не знам колко километра, колко крачки съм направил, не ме интересува. Между другото, отскоро пуснах опцията да станете член на канала, ако искате да ме подкрепите и да помогнете да се развива канала. И някои от видеята мога да ги пускам първо за членове и после за всички останали. За момента обаче, казвам ви съвсем честно, няма нищо само за членове, но пак може да ме подкрепите, ако искате. И след време, когато кача видеа само за членове, вие ще сте първите, които ще ги видят. Под видеото ще видите бутон Join или Стани член. А за всички вече членове пътешественици, искрено съм ви благодарен, че ме подкрепяте. И за всички останали, които харесват и коментират, това не го подценявам, напротив, това също е огромна подкрепа и съм ви изключително благодарен, че ме следвате и че ме гледате толкова много хора. Целта ми е да ви покажа, че живеем един уникален живот, живеем на една прекрасна планета и се надявам да обиколя колкото се може повече от нея и да ви я покажа и по пътя да ви вдъхновя поне малко, да опитате и вие едно такова приключение или просто да следвате мечтите си, каквито и да са те, защото аз, правейки това приключение, разбирам за себе си, че да следваш мечтите си всъщност не е нужно да е трудно, скъпо или невъзможно. Да, в моя случай мечтата ми е да пътувам и в момента се случва. В момента живея мечтания си живот. Вашата мечта може да е друга. Най-лошото, което може да стане е да не се получи, но тогава ще си кажете, поне опитах и видях, че не се получи, а в най-добрия случай ще се получи по най-добрия начин, по който някога сте си мечтали и си мечтаете в момента. И ако не се получи, ти реално не губиш нищо. Много са малко нещата, от които човек не може да се възстанови. Освен ако не са свързани с здравето ви, живота ви, ако са някакви финансови загуби, винаги може да направите повече пари. Винаги има време за работа. Знам, че това постоянно го повтарям, но като остареете е по-добре да си казвате добре, че пробвах и не се получи, отколкото да си мислите какво ако бях направил това, какво ако пробвах, какво ако рискувах и цял живот да се чудите какво ако. Това е най-големия ми страх. Благодаря ви още веднъж за подкрепата, надявам се, че видеото ви е харесало и ще се видим в следващия епизод.